Европейския съюз. Водещи сме по смъртност, по бедност. Доволни ли сте? Искате ли това да продължава? Виждате го плаката, виждате го! Всички се изредиха, всички марионетки. Те са марионетки на международните банкери, на корпорациите. Монополи като ЧЕЗ, EVN и ЕОН бяха докарани по времето на Симон Мадридски и неговите корумпирани министри, като ни обещаваха, че това са крупни инвеститори, стратегически инвеститори, които ще налеят, ще текат тук реки от мед и масло. Има ли такова нещо? Няма. България е донор на чужди икономики, на ЧЕЗ, на EVN. ЧЕЗ изнася парите извън България. EVN, ЕОН в Германия и в Австрия. Ние по-бедни ли сме от Германия? По-богати ли сме от Германия? Същото е с банковата система. Същото е с всички хранителни супермаркети, молове и така нататък. Политика на неолиберализъм, която иска да ни сведе до 5 милиона жители, планът, който беше спуснат през 1990 година на Андрей Луканов, Иван Костов и всички останали бокуци и икономисти. Вече сме под 7 милиона. Вече сме под 7 милиона. Имаме ли какво да губим още? Имаме ли какво да губиме? Ножа не е обрял в кокала. Ножа режи кокала. И трябва да възстанем срещу монополите. Тук е моментът да се обърнем срещу продажното правителство към министъра на икономиката, енергетиката и туризма и да му заявим много ясно, че ние, обикновените граждани, искаме да видим всички договори на енергоразпределителните дружества, да ни ги покаже, да видим какво е толкова секретно, какво толкова се страхуват. Също така, искаме Държавната комисия за енергийно и водно регулиране да ни обясни на базата на каква методика се изчислява цената на тока. Защото мога да ви кажа, че 1 мегаватт час, който Националната електрическа компания дава към ЕРП-тата, струва 80 лева. ЕРП-тата ни го продават на нас за 190 лева. Каква е тая наценка от над 140%? Има ли го това нещо някъде другаде? Вънка да ги изгониме! Вънка! Унгарците показаха как се прави. Албания също, въпреки че в Албания само 40% от хората си плащаха сметките. Ние като редовни платци всички си плащаме сметките. Толкова ли е трудно да ги изгониме? Не е трудно, лесно е. Всички пред София и да ги изгониме. Ако политиците не го желаят и те да си заминават. Вън олигархията! Вън! Младите хора искат да останат в България, не да бъдат прислужници в Англия, в Германия и в други държави. Искаме в тази държава да има политици, които да могат да казват не на Германия, Франция, Америка, Русия, Израел и да могат да защитават национални интереси. Писнани от предателски национални медии, национални в кавички, които бълват само турски сериали и буткови предавания, брадъри, айдали и така нататък. Това не е волята на народа. Вън монополите от България, вън всички продажни политици. Това е! Добър ден, скъпи съграждани! Аз се казвам Снежана Кацарова и съм учител в Земеделската професионална гимназия и излизам пред вас да изкажа своето възмущение от това, че ЧЕЗ ми е написал сметката за електроенергия за миналия месец с над 300 кВт в час. Преди този господин, една госпожа прочете една декларация. Искам да изкажа, че съм съгласна с тази декларация и че искам да се впише в нея, че не е необходимо в днешно време в България да има посредници между държавата и потребителите на електроенергия. Това са посредниците като ЧЕЗ,